Ако страдате от болки в мускулите или в тялото си, представям ви най-доброто решение. Това са нашите вибромасажори, с които лесно, бързо и ефикасно можете да се отървете от болките в тялото и да си правите масаж сами. Масажорът идва с 6 приставки, които сега ще ви покажа. Идва си и с такава удължителна дръжка. Можете и само така да го ползвате, а когато прикрепите дръжката, можете лесно да разтривате и целият си гръб. От тук се включва оборудване с дисплей, като има няколко скорости от 1 до 6. А от тук се включва и функцията за загряване, която работи с една от приставките. Както виждате, доста е мощен. Нека ви покажа и приставките. Това е едната, а в кутията се намират и останалите. Ето ги и другите приставки, като тази тук е тази, която се загрява и работи с функцията за загряване. Комплектът си идва също така и с кабелче за зареждане. Най-универсалният масажор с супер много приставки за цялото ви тяло, а в момента и на супер цена. Ако искате да се здобиете с такъв, поръчка можете да направите на телефонния номер или директно в сайта ни.